Здравейте, приятели! Само седмица време дели всяка наша среща, но на мен ми се вижда твърде дълго. И днес с нетърпение поставям началото на Песни за душата и ви приветствам с добре дошли при нас. Радвам се, че и днес можем да бъдем заедно, поне за половин час, и да споделим любовта си към музиката. А щом с музика се храни любовта, свирете, е казал Шекспир. И да, какво ли не би направил човек в името на любовта и музиката? Ние от Песни за душата правим това. Събираме на едно място обичаните от поколения българи бисери на градския шлагер. Ето в една минута предстоящото днес. Първата ни среща днес в Песни за душата ще бъде с групата за стари градски песни Златна есен към Народно читалище Доростол 1870, град Силистра. Ще чуем песен за старата любов, а след нея и нежна вечерте ме нужена. След това очаквайте изпълненията на групата за стари градски песни Музикални ритми 96, град Пловдив. Избраните заглавия от репертуара на състава са Мечта и Има ли те или те измислих. Днес в Песни за душата ще се радваме и на песните на група за балкански градски фолклор Сълзица, град Хисаря. Съставът ще участва в предаването с Сиромах съм друже и Не съм виновен. Накрая ще завършим с песен за врачанката, пеят Павлина Георгиева и хор Маргаритките, град Враца. След този видео увод на днешната ни музикална среща, едва ли има сред вас човек, който би се отказал от предстоящото. Днес като начало ще пеем за старата любов, след което пречистени ще се потопим в таинството на една нежна вечер тебе нужена. Нямам търпение всичко това да ми се случи. Придружете ме и в това изживяване. Oh, no.
Продължаваме. След изпълнението на група Златна есен, сега следват две песни от репертуара на формация Музикални ритми 96 от Пловдив. Бъдете готови за нещо много специално, защото песните, които предстои да чуем, са не само песни, но и мечти. Откакто замина и моят любими мечтата на моите мечти. Скитам се самотна и честна сиротна, скъп моята душа са сини. Откакто замина и моят любими мечтата на моите мечти. Ти бе радост за мене мечта, ти за мене света, ти си остров за мен в океана, ти си ручей шумя самота. На моите мечти. Звездите сред нощи не са по-разкошни от твоите черни очи. И техният блясък се къпеше още в мечтата на моите мечти. Ти бе радост за мене мечта, ти си всичко за
за мене в света. Ти си остров за мен в океана, ти си ручей шумя самота. Самота. Най-жестоко ще ме заболи. Може би случайно, а с други за минутка тебе ще сменя. Най-последен тебе ще забравя. Най-жестоко ще ме заболи. Може би случайно, а с други за минутка тебе ще сменя. Или ти измисли, може би е по-добре така, може би измисли си от мене, най-задълго в мене ще си ти. Има ли ти, или ти измисли, може би е по-добре така, може би измисли си от мене, най-задълго в мене ще си ти. Thank you.
Джордж Елиот. Винаги е фатално музика и поезия да бъдат прекъсвани. Така е. Не бих искала точно аз да правя такива фатални неща, затова бързам да насоча вниманието ви към следващите изпълнители и миг по-скоро да ви осигуря лична среща с тях. Представям ви групата за балкански и градски фолклор Сълзица от Хисария и техните песни «Сиромах съм, друже» и «Не съм виновен». Нека да се посветим и на тези творби. Сирома съм груден, нямам никой, със сима стана, чукена.
предстои провеждането на 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 10 до 20 май 2018 година старопрестолният Търновград ще осигури трибуна за изява на най-добрите в българското музикално фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Националният шампионат ще се проведе едновременно с 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Образци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър. Курортен комплекс Слънчев бряг. Бургас. Поморие. Свети Влас. 10-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Имаме на разположение само няколко минути. Затова бих искала да ви зарадвам с още една песен. Тя е в изпълнение на смесен хор Маргаритките от град Враца. Чуйте я и не забравяйте мисълта на Джак Керуак. Единствената истина е музиката. Оставям ви да се насладите на днешният музикален финал и ви очаквам отново пред екраните след седмица. До тогава, приятели! Легенда стара разказва, живяла нявга в тоз край. Моя чудо красива, нала се казвала тя. Девойка чудно красива, нала се казвала тя. Нала мара порасла, девойка станала тя. Девчанка, мама, любава, девчанка, стойна ела. Девчанка, мама, любава, девчанка, стойна ела. Чи черни череши, косите като смола. Ръпи бяха балкански, сърците като сърна. Снега ти бяха балкански, сърците като сърна. Люби мара млад Георги, млад Георги ломчанина. Една не го дарила, на него греко сега. Сърце на него дарила, на него греко сега.
кой на мара думаше. Не ходи, стерко, не смей. Люби с годи бекрия, викнала Мара заплака, не думай, татко, не стей. Сърце ми разум не слуша, сърце на Георги Попе. Сърце ми разум не слуша, сърце на Георги Попе. Може и да е бекрия, бекрия и сирома. За него ще се омъжа, на него сърце ще да. За него ще се омъжа, на него сърце ще да. Да ми приспиш тъгата, що ти за...